Един човек си играе на премиер и арестант. Довиждане. Вие като премиер ли се вживявате? Очевидно е, че не съм в ролята на премиера, съм в ролята на арестанта. Отстранете се от конвоя. Арестант, неуспешен кандидат-президент с амбиции да управлява държавата, съветник в ДАНС и агент в групировките, сраснал с тях до ниво на подземен бос. Главен подсъдим по делото Октопод. Алексей Петров отново се върна в ареста. По-точно съдът го върна, като се мотивира с показанията на двама свидетели, че са били заплашвани и притискани от него дни преди да дадат показания. Екип на TV7 се срещна с част от жертвите на Октопода. Защо някои от най-богатите българи е трябвало да бъдат убити и какви мокри поръчки са получавали, чуйте от самите тях. Пламен Устинов е бивш служител на НСО, израснал с Алексей Петров и през годините продължил да работи за него като охрана. При разпита си в съда Устинов разказа какви поръчки е получавал от Петров. Първата била убийство на един от свидетелите по делото Валентин Шотев. Мотивът – имотен спор. 2002 година ме придружи, отидохме с моята лична кола да ми покаже дома на Валентин Шотев с цел извършване на покушение срещу него. Впоследствие беше прострелян на басейна Спартак. И Алексей Петров, и поръчката се отложи във времето. След това 2003 година, зимата, 2004, той ме извика и ми каза да възобновим поръчката, след което ми бяха дадени $10,000 за разходи. По същото време Устинов катастрофирал тежко и Петров спрял да го търси за тази поръчка. Следващата поръчка е срещу Васил Божков, 2006 година, ноември месец. Аз се свързах чрез охраната му, тъй като натиска вече беше голям, нали? Имаше голям зор да бъде изпълнена поръчката. Свързах се с Славчо Марков. Впоследствие той ме свърза с Васил Божков, направихме една среща. Той ми обеща, че ще бъда запазен, няма да бъдат уведомени службите. Ще се постарая да направя една среща с Алексей Петров, да се разберат приятелски, може би, за това нещо. Няколко месеца след това Момчил Кастев ми се обади и каза, че прекратява, спира поръчката. Какъв беше мотива на Алексей Петров да иска атентат срещу Васил Божков? Мотива за атентата срещу Васил Божков беше, че той си мислеше, че хората на Бай Добри са стреляли по него. Тъй като те му бяха охрана, те охраняваха Васил Божков. Може би това е причината, за да си мисли той, че те са стреляли по него. TV7 потърси Васил Божков, но той отказа коментар. Според свидетеля, поръчките били давани на него и на Емил Бонджев, който играе ролята на посредник. Последната поръчка беше 2008 година, февруари месец, срещу Гриша Ганчев. След което аз 2 седмици след поръчката, тъй като Емил Бонджев ми каза, че натиска е голям, Алексей Петров иска бързо да се изпълни поръчката. Аз отидох при Гриша Ганчев, чрез мои познати беше осъществена срещата. Предупредих го. Впоследствие разбрах, че той е уведомил президента. Президента е извикал Алексей Петров на среща. Разбрали се по някакъв начин. Вследствие на тяхната среща аз бях принуден да напусна службата. Един от двамата стои зад уволнението ми от Национална служба за охрана. Тъй като те се познаваха, имаха някакви връзки Алексей Петров и президента Първанов, тъй като преди да стане президент Георги Първанов използваше охрана, хора на Алексей Петров за охрана. Устинов беше разпитан като свидетел и по другото знаково дело Наглите,
Дали Алексей Петров има връзка с отвличането на Ангел Бончев, тогава съдружник на президента на Литекс Гриша Ганчев, с който Петров бил в конфликт, твърди Устинов. Но в разговора беше споменато, че има намерение да предложи да бъде отвлечен някой близък на Гриша Ганчев и той да бъде принуден да отстъпи. Но в последствие се отказа и каза по-добре да бъде ликвидиран Гриша Ганчев. Разпитът на Пламен Устинов по мегапроцеса Октопод беше насрочен за сряда, 2 май. 3 дни преди това Алексей Петров отива до Тетевен за среща с бившия гард. Вследствие на този натиск се осъществиха 2 срещи. И двете срещи бяха в мандрата на Алексей Петров. Едната среща беше с адвокат Траянова в събота, а другата среща беше с Алексей Петров. На тези 2 срещи те се мъчеха да му убедят да променя показанията си и да лъже свидетелство. Едната насока беше да променя показанията си, които ставаше въпрос да кажа, че не е имало побой над Георги Цветанов, че това е измислено, че няма такова нещо. Другата насока беше да кажа, че спецслужбите стоят зад атентата срещу Алексей Петров, а то фактически атентат не е имало. Атентат имаше срещу мен, ако в интерес на истината, защото аз бях нападнат, не Алексей Петров беше нападнат, но той искаше да изложи нещата в съдебна зала така, че фактически да излезе, че спецслужбите са замислили атентат срещу него. Поръчка на правителството. Очаквано версията на Алексей Петров е съвсем друга. Той твърди, че Устинов го е викнал на преговори в Тетевен. Кой казва, че аз не мога да се срещна с свидетелите по това дело? Да сте жив и здрав, господин Костов. Аз избирам как да се държа и когато това е нерегламентирано или престъпно, нека да се намеси прокуратурата. В конкретни случаи не става дума за това. Освен Пламен Устинов, обаче, още един свидетел под клетва и угрозата да влезе в затвора заяви, че Алексей Петров се е срещал с него. Това е Донка Митева, допреди дни един от основните защитници на бившата Барета. Митева поиска да бъде разпитана за втори път, за да разкаже как Петров е присвоил неин имот и го нарече рекетьор. При първия си разпит жената премълчава тези факти, може би защото от Ямбол до съдебната зала я придружава лично подсъдимия. По никакъв начин не може да откажа от чисто морална, приятелска гледна точка на Донка да отида лично да я взема, защото просто на нея трудно човек може да устои. Още повече ние сме имали, ще кажа, така своеобразни, индивидуално, неповторими даже лични отношения в годините. На базата на показанията на тези двама свидетели, прокурорът по делото Светозар Костов поиска съдът да върне бившия съветник в ДАНС обратно в ареста. Аз се радвам, че господин Петров призна, че се е срещал с Пламен Устинов. Това е много важно и ще направя така, че да се чуе в съдебната зала. Надявам се той да не го укрие това обстоятелство, тъй като до момента мълчи в съдебната зала, а говори пред медиите само. Иначе законът забранява да се подбужда, притиска, заплашва когото и да е да променя показанията си по едно дело. Нарича се престъпление против правосъдието и има предвиден затвор за това. Малко след 20 часа в четвъртък, след почти 12-часово заседание, съдът се произнесе, че Алексей Петров е най-добре да е в ареста, тъй като може да извърши друго престъпление и да направи опит да влияе и на други свидетели. Прокуратурата пък започна проверка на изнесените от Пламен Устинов и Донка Митева факти. Ако прокуратурата прецени, ще направи искане, ако съда прецени, ще уважи тези искания и също може и служебно да повика допълнителни свидетели в тази насока. Но аз смятам, че след като в рамките на един ден двама души, единият доброволно дойде и промени показанията си, а другия през повече от една година пред медиите публично говори едно и също, пред прокуратурата говори едно и също и в крайна сметка и пред съда го заяви, аз смятам, че нещата са повече от ясни. Проверки са започнали на фактите, които бяха изнесени в показанията на Устинов, че Алексей Петров му е поръчал 3 убийства на бизнесмените Васил Божков, Гриша Ганчев и Валентин Шотев, докато е работил за него. След като той ме уволнил службата и ме смачка, при една от срещите ни, след като бях уволнен с него юни месец 2008 година, той ми каза: няма да си отвориш устата, че ще ти изгоня не от столицата, а от държавата. Това страшно много ме мотивира един ден това нещо да бъде разказано и той да получи това, което заслужава.
а също така и тормоза върху семейството ми, което беше осъществен. Обяснявам си го с това, че той вече няма друг избор, освен да говори. Защото иначе ще му запушат устата. Ако сега нещо му се случи, то ще е ясно откъде ще дойде и по каква причина. Ако аз имах този подход, нали си давате сметка, че този човек нямаше да свидетелства вчера, защото щях да упражня някакво насилие, не дай Боже, което никога не съм правил, нали, да поръчам нещо да му се случи едва ли не. Защото аз като такъв се представям. Така се внушава в обществото, а вие разбирате, че този човек говори за някакви поръчки, от които нито една не се е осъществила. Поръча му една, поръча му едно убийство, второ, трето, нито едно. Именно за силов подход, включващ в себе си заплахи, побои и унижения, разказва и банкерът Георги Цветанов. Той е другият ключов свидетел по делото Октопод. Цветанов е и частен обвинител в процеса. Запознал се с Алексей Петров заради проблеми в бизнеса си. Намесиха се хора от службите, които започнаха да ни притискат. В крайна сметка бяхме принудени по една или друга причина да влезем в контакт с Алексей Петров, който трябваше да се яви в ролята на Робин Худ, който да събере парите. И така започна всичко. Започна събирането на парите, но Робин Худ не изигра до края ролята си и започна да заделя средствата за себе си. Алексей Петров предложил на Георги Цветанов и съдружниците му друг бизнес проект – да станат партньори за застрахователното му дружество. Предложи варианти, по които това да стане, да апортираме имущество в увеличението на капитала на застрахователната компания. В крайна сметка аз и партньорите ми на практика трябваше да участваме почти 70% от капитала на компанията. Оказа се, че вече тези имоти са апортирани, без изобщо да сме оформили необходимата документация за това. Оказа се, че са проведени общи събрания, оказа се, че са направени съответните регистрации в съдилищата за това увеличение на капитала и за нашето участие там, за което ние определено не бяхме уведомени и нямахме никаква представа. Да не говоря, че имаше такъв фрапиращ случай, че в решение на съда от мисля някъде средата на март относно това увеличение беше представена декларация, с която аз съм дал съгласието си да се апортира мое имущество с дата 1 април. Тогава Георги Цветанов разбира, че е измамен. На наше име фактически вече към този момент са били издадени временни удостоверения за участие в капитала, които бяха общо съставляваха мажоритарен пакет вече в застрахователната компания. Тогава той постави изискването да бъдат прехвърлени тези удостоверения, на което ние реагирахме, че съответно или парите трябва да се получим, или да ни бъдат върнати средствата, които сме вложили, и имуществото, което сме вложили. И оттам нататък започнаха много тежки репресии. Георги Цветанов е принуден да връща пари, които е взел на заем, за да участва в увеличението на капитала на застрахователното дружество. Губи имотите си и въпреки обещанията, че ще бъде овъзмезден, не получава нищо. Ние все повече затъвахме, буквално нямахме пари за хляб семействата ни. Аз в този момент дете ми се роди, изключително тежко не беше икономическото положение. Аз всяка сутрин съм ставал с мисълта как днес да намерят пари за хляб, пари за да изхраня децата си. Георги Цветанов е принуден да се раздели с уникална колекция от картини. Те са съхранявани при художника Венцислав Толешков, който също е свидетел по делото. Съдът ще реши кой е правия. Моята работа в цялата дъндания е, че съм работил по колекцията. Колко струваше колекцията общо? Може би $500,000. $500,000 долара. Долара, да. Колко време беше събирана? 4 години. Тогава беше благодат. Пазара предлагаше всичко. Един ден обаче Георги Цветанов пристига и заедно с хора на Алексей Петров натоварват цялата колекция. Но Толешков обясняват, че ще ги сложат на съхранение. Дори тогава оговорката беше от цялата колекция 150-60 картини да си отделят 3 за себе си като възнаграждение за този труд 3-4 години. Обаче ви взеха и те ги взеха. Аз можеше да не ги дам, но се подлъгах, че те отиват на съхранение. Картините, те бяха от дома. А да имаш в къщата си без охрана картини за $100,000 едната, представете ли си какво е? Любопитното е, че едно момиче ми спомена днес, че Алексей е отрекал, че ми е казал за картините, че са при него.
той ми каза, че са при него. Аз от него разбрах, че картините не са на никакво депо на съхранение. Аз нямаше да си набутам моите картини, ако знаех, че отиват еди къде си. Жарахте ли картините? Пил съм студена вода, няма връща. Освен с картините, Толешков се разделя с апартамент в София, след като той е апортиран във застрахователното дружество на Петров. Дори инициирах бързо подписване, за да се освободя от това тичане напред-назад. Защото замири се работата, те ми попълниха декларацията и си платиха данък. Защото аз казвам, нямам никакви претенции, получавате го апартамента и за да не стане мутрешка работа, първо попитах за моята сигурност. Георги Цветанов подава десетки жалби за измамата, които потъват в прокуратурата. Вместо Алексей Петров, прокуратурата иска неговия арест. По-късно, при разпитите по делото Октопод, дознател от Плевен признава, че е бил докаран с автомобил на застрахователната компания Лефинс в София, където му дали готови материали, върху които той само се е подписал. Така Георги Цветанов прекарал в ареста 5 месеца, без дори да бъде разпитан. Междувременно в дома му избухнала бомба. Бомбата беше поставена точно на спалните, където спяха децата ми. Информация на полицията около 400 грама тротилов еквивалент. Но тъй като е доста ограничено така пространство, ефектът е бил много целенасочен и силен. Сина ми е бил изпаднал в шок тогава от притеснение, че са искали да го убият. Той беше малък тогава, около 8-9 години. А дъщеря ви? Дъщеря ми от взривната вълна, от самия взрив, тя е била на 2 годинки тогава. Буквално се изправя права и над главата, като снаряд прилита ютията, която е седяла между нея и прозореца, и едва не я убива тогава. Обяснение за това, че въпреки десетките сигнали за жестоки престъпления, Георги Цветанов и Алексей Петров застават един срещу друг в съдебната зала едва през 2012 година, може да се търси в близките отношения на бившата Берета с бившия главен прокурор Никола Филчев. Въпреки че и пред съда Филчев твърдеше, че няма отношение с Петров. Една вечер тръгнахме от Златния телец, за да транспортираме Алексей Петров към тях. В колата на задната седалка имаше една купчина папки и когато той ме накара да отворя една от папките, прочетох жалба от Коко Динев до главния прокурор Иван Татарчев, която пишеше: господин прокурор, Алексей Петров и Кирил Тополов ме заплашват с смърт и саморазправа, което затвърди убежденията ми, че те са прекалено близки, че... С Филчев. Да, с главния прокурор, тогава главния прокурор Филчев. Срещите им бяха много, много редовни. Всички сигнали, които са били насочени срещу Алексей Петров, са му били осигурени от главния прокурор, които са били съхранявани в главна прокуратура. Пламен Устинов се оказа, че е човек, който е бил твърде близо до господин Петров през много дълъг период от време. И той дава ценна информация за връзките, за силата, за могъществото на Октопода, което се крепи и на насилието, и на връзките с правосъдната система, в частност Никола Филчев. Това са неща, които са описани в обвинителния акт на прокуратурата. Те са съществени не само за бекграунда, за фона на обвиненията, но те са съществени и за нашия преход, който се оказва повече криминален, отколкото легален. Видимо добрата спортна форма на Алексей Петров в съда спадна няколко часа по-късно в Централния софийски затвор. В килията си бившата Берета прекара малко време, тъй като беше откаран в лечебницата на затвора, за да бъде изследван по стари свои болешки.